Ние продължаваме сега с Румен Бахов и включване на живо, за да видим каква е ситуацията над Боровец. Там има пожар. От вчера огън е избухнал под хижа Ястребец. В потушаването му се включиха военнослужащи с вертолет Кугър. Овладяни ли са пламъците или ситуацията е все така тежка? Румене, добро утро. Вики, добро утро. Не знам доколко е добро утрото за тези, които участват в гасенето на пожара на отсрещния хълм. Ние с господин Истилян Маринков, който се грижи за опазването на дивеча в тази територия, се намираме на Ситняково, отсреща иконостаса, където пожара ту се разпалва. Тук, като че ли господин Маринков изглежда, че се самозагасва. Но там има много хора, които в този момент всъщност в известна степен рискуват и живота си, за да бъдат там отсреща на тунези скали, където, по думите ви обаче, вятъра, който излезе току-що, продължава да разпалва пожара. И в този момент предполагам, че камерата на оператора Севдалин Шелигаров показва какво се случва. Хеликоптера Кугър го очакваме да се появи всеки момент. Вероятно ще изсипе товара си върху огнените езици, но господин Маринков, този пожар, според вас, който гори там в местността Иконостаса, искам само да уточня, че се намира на около 10 км по права линия от Самоков, кой го е разпалил? Вероятно туристи, защото ми казахте, че там има пътека, по която има много преминаващи хора. Това е пътека, не толкова туристи, че има там, но това е пътеката, която свързва междинна станция на Кабинков лифт с Мусаленска пътека, така наречената, и не е изключено да бъде пожара да възникне от турист. Казахте ми, че всъщност той трябва да се локализира там, където е подножието на скалата, за да не се прехвърли през дерето от другата страна на планината, защото тогава гасението му вече ще бъде в голяма степен много трудна задача. Ами, скалите се оказват естествено препятствие за огъня и дано пожара да спря до тях. Кой го гаси в момента? Служители на горско стопанство, на горското лесничество, Самоков, военнослужащи, а и на всичкото отгоре искам да ви кажа с огромно задоволство, колкото и може би нелепо да звучи. В момента, че видях стотици доброволци от Самоков, които вие сте призовали в групата Забелязано в Самоков. Видяхме тези хора събрани на Боровец с джипове и високопроходими автомобили, които ще тръгнат всеки момент към мястото на пожара. Извинявайте, в тази труднодостъпна местност, тези хора с какво гасят в момента? В момента гасят на ръка. На ръка означава с лопати? Лопати и брадви. И брадви. Нямаме ли по-високо технологична апаратура и техника за гасение на пожари? Защото в момента това, което виждам, никак не ми харесва. Пожара се разраства, хеликоптера все още го няма. Ами, това е положението. Един хеликоптер. Един хеликоптер имаме в момента. Стотици доброволци ще се отправят на там, където е мястото, сърцето на пожара. Ние с оператора Севдалин Шелигаров и господин Маринков също тръгваме след малко на там. На какво разстояние са хотелите и изобщо Боровец от мястото на пожара? Боровец е на около 2 км и половина въздушно от мястото на пожара. Има ли опасност пожара да се разрасне посока към курорта? Не, върви нагоре в планината. Вятъра, който излезе, в каква посока го премества? В момента е западен вятър, западен, югозападен. Западен, югозападен. До този момент няма данни за пострадали. Разбира се, има нанесени щети на гората. Стотици доброволци, повтарям го за пореден път, тръгват към мястото на пожара. Очакваме появяването на хеликоптера Кугър, но този вятър, за който спомена господин Маринков, мисля, че в много голяма степен ще затрудни гасенето на пожара. Господин Маринков, гъстите пушеци вече се носят и над Самоков. Ами, града мирише на пушек. Още в момента, в който екипа не влезе в Самоков, задушлива миризма се носи над града. От общинската администрация уточниха, че са в състояние да се погрижат. Имат всички необходими средства да направят това. Ние оставаме на мястото, на Боровец се намираме, на 2 км от Боровец, отсреща местността Иконостаса, където от няколко дни този пожар всъщност продължава да гори. Румен Бахов на ръка се гаси в момента. Хеликоптер се е изпратил, ама като това е само съобщение, че е изпратен. Хеликоптер няма, поне в момента. И това всъщност е единствената машина, с която явно се гасят пламъци на труднодостъпни места. Друга нямаме, така че се надяваме пожарите да избухват един по един, като се изчакват взаимно. Продължаваме след малко.